дошли на второто по рода си церемониално награждаване на фирма Делта 3. Ето ни тук, една година по-късно, за да видим какъв е прогреса на Делта 3. Първите 3 места са за хора, които натискаха гъста всеки ден. Трето място – Мени. Второ място – Станимир, 6026. Победител в разговори всеки ден на максимум – Бела. 6228 разговора. Благодаря ви, че повярвахте към много оценявам това неща. Делта 3 е повече от фирма. Това е екип, това е култура, това е място, в което усилието се вижда и се уважава. Този, който превръща пазара на имоти в логика, данни и смисъл. Отличен търговец, който винаги знае каква е реалната нужда на клиента и кое е важно за него. Дома Стайков. Аплодисменти за новите менеджери в компанията и за бъдещите такива, които искат да се развиват. Всеки един в тази зала знае, че зад всяка награда стоят много ненаградени моменти. Без вас нямаше да има Делта 3, нямаше да има сделки и със сигурност нямаше да има и награждаване. Затова първите официални аплодисменти днес искам да бъдат за вас сами. Браво!